Хо-хо-хо! Здравейте, Ивайла и Виктория! Говори ви дядо Коледа от моята уютна къща на Северния полюс. Тук е много снежно, звездите блестят, а джуджетата щъкат на всички страни, за да подготвят подаръците за добрите деца. Ивайла! Джуджетата ми разказаха колко упорита и смела тенисистка си станала тази година. Всяка твоя тренировка, всяка твоя усмивка, те изпълват моята магическа книга с топлина. Продължавай да мечтаеш, да спортуваш и да вярваш в себе си. Това те прави истинска фея на силата. А ти, Виктория? Ах, малката ми гимнастичка. Джуджетата много обичат да гледат как правиш своите красиви движения. Те казват, че се движиш с лекота и сияние, точно като фея от зимната гора. Твоята добрина и енергия озаряват целия Северен полюс. Знаете ли, момичета, когато едно семейство има две толкова добри, усмихнати и обичливи деца като вас, магията тук става още по-силна. Тази година сте били грижовни, смели и много, много добри. И аз се гордея с вас. Сега джуджетата ми работят усилено върху вашите специални подаръци. Тук, в работилницата, звънчета звънят, музика свири и сняг тихо се сипе зад прозореца. Всичко това е посветено на вашата магическа Коледа. Ивайла, Виктория! Продължавайте да се обичате, да си помагате и да радвате мама и тате. Това е най-големият подарък за тях. И сега, пригответе се. Тази Коледа ще бъде незабравима. Хо-хо-хо! Весела Коледа, Ивайла и Виктория! И много, много прегръдки от дядо Коледа.